Българската национална телевизия представя анимационния сериен филм Симба, цар лъв. Пророчеството. 51-и епизод. Не можеш да ме хванеш! Стой мирен, отиваме на гости. Искам да си хубав. Излизаме ли? Наистина? Добре, готов съм. Само така. Ами аз? Много си бърз, Уинър. Да, знам. Да те поздравя ли с песен? Когато с брат ти сте готови, ще посетим една стара семейна приятелка. Така ли? Коя е? Една стара леля с необикновена сила. Разбира се, цялото семейство е поканено. Но Клечо и Дундю няма да я видят. Още са нужни на Бъкшот. Знам, че ти липсват, но скоро ще се върнат. Готов ли си, Уинър? Скоро ще тръгнем. Не е ли вълнуващо? Ще се запознаете с леля си. Ами какво чакаме? Хайде, татко! Мирно! Царю, командосите са готови за почетния ескорт. На твоите заповеди. Бойците са в пълна бойна готовност, сър. Благодаря, генерале. Свободно!
Отиваме в долината, за да посетим старата ми леля Шана. Днес ни е поканила на гости. Шана ли, каза царю? Чувал съм, че е стара лавица с вълшебни сили. Наричате я вещица. Стичат се отдалече, за да я видят. Супер! Леля ни е вещица! Нямам търпение! Издай заповед и командосите ще ви поведат, младши! Знаеш ли, младши, гърлото ме наболява тази сутрин? Така ли? Как ще издаваш заповеди, ако не можеш да говориш? Надявах се днес ти да ме заместиш като командир. Командосите са нищо без водач. Наистина ли? Искаш аз да водя твоите командоси? Не забравяй, когато им говориш, нека е силно и авторитетно. Да? Като татко, когато ми се кара ли? Давай! Вие бяхте много лоши и сега сте наказани. Не. Мирно! Надясно! Командо си, ходо, марш! Още е много несръчен. Я не се обаждай. Не може ли да останете още съвсем малко? На драго сърце, но Симба ще се тревожи. Но как ще се върнете на Килиманджаро? Царят на орлите ще ни пренесе на гърба си. Не е ли чудесно? Да. Жалко, че още не знаете тайната на медальоните си. Тайната на появата ви тук струва повече от всяко съкровище. Какво? Сигурен съм само в едно. Вие държите в ръцете си необикновена сила. Симба и Бъкшот биха могли да се виждат, когато си поискат. Бихме се премествали на големи разстояния, без опасностите и незгодите по дългия път. И двамата най-сетне бихме запознали децата си. О, да! Бихме гостували на когото поискаме. Бихме говорили с Багира и с Балу и с Флаш. И с Огъстин.
с всички приятели, като едно време. Трябва да разгадаем тайната. Абсолютно. Така Симба и Бъкшот ще се съберат отново. Но за сега ще пътуваме по старомодния начин. А колко още ще останете? Обратният път е дълъг и тежък, Бъкшот. Отлитам при първа възможност. Съгласен съм. Но поне останете на прощалния обяд с нас, моля ви. А между другото, Дундио, Клечо, има сирене. Ей, чакай ме! Разбира се, Люс. Шана е най-добрата лъвица на света. Изобщо не се тревожи. Заповядай, миличък. Благодаря, госпожо. Дай го на сина си и до утре сутринта ще му олекне. Не знам как да ти се отблагодаря, Шана. Не е нужно, просто се грижи за сина си. Задължен съм ти. Довиждане. До скоро. Най-сетне са тук. Сигурен ли си, че тя живее тук, татко? Здравей, Шана. Велики царю. За мен е чест да ви приема в дома си. Остани на пост, генерале. Радвам се, че сте тук, царю. Възложена ми е важна мисия. Така ли? Каква мисия? Тя засяга децата ти, Люс и младши. Нима са в опасност? Не. Време е пророчеството на голямата мечка да се изпълни до край. От незапомнени времена силите на голямата мечка се предават от поколение на поколение. Днес е ред на Люс и младши да получат този дар от звездите. О, велики и могъщи! Усещам огромна сила в сърцето ти, младши. Елате, духове! Велики и могъщи духове, часът удари. Дух на великата мечка, духове на небесата. Дойде време да се вселите в малката Люс и малкия младши.
Защото часът удари. Млачи, сега звездната сила ще се влее в теб. Боли ли? Не, ни най-малко. Ще има ли звездна сила и за мен? За теб, мила, е силата, която получих и аз, също по волята на великата мечка. Царю, синът ти ще върви по твоя път. Ще се завърне в джунглата и ще се бори с Бардан, който купнее за власт като Ширхан. Това е съдба. Твой ред е, Люс. Ти ще виждаш бъдещето. Млечи, виж, това там си ти. За какво говориш? Къде там? Какво? Прогони враговете със светкавица! Само ние двете го видяхме, Люс, заради пророческите си умения. Значи и ме видя да пускам светкавица по враговете? Звездните сили са велики, младши. Сега искам и двамата да благодарите на Леля Шана за прекрасните й дарове. Благодарим! Не ми благодарете, мили деца, беше мой дълг. И го изпълни достойно. Честито, деца, нямам търпение да кажа на Клечо и Дундю какво изпуснаха. Не вярвах, че ще ми липсват. Искам да си играем на пирати и да науча къде са сега. Ако искаш да видиш приятелите си, трябва само да се концентрираш и те ще се появят пред теб. Ето ги, Сорела, видяхте ли? Съжалявам, миличка, но ние не виждаме никого. Но те са там, на гърба на царя на орлите. За сега само Люс има такива видения. Мисли, че вижда приятелите ни, Клечо и Дундю, които изчезнаха без следа. Да, те бяха в гората при Бъкшот. Видяли ги? Но как са стигнали толкова бързо до гората? Всеки от пиратите има златен медальон, в който дреме огромна сила. Египетските медальони. Много се радвам, че се срещнахме, но сега е време да си отида. Къде изчезна? Пазете се, приятели мои. Видя ли, Люс? Тя умря. Не тъжете, деца. Тя е живяла дълго и ви предаде своята сила. Люс, къде са Клечо и Дундю да ги посрещнем? Добра идея, канарче. Да вървим. Хайде. Вече съм силен, Люс. Уинър повече няма да ме хване.
Очаквам заповеди, царю. Командосите са готови да ескортират теб и близките ти. Благодаря, генерале. Свободно. Знакът на голямата мечка? Принцът притежава силата на баща си. Да, дар от Шана. Обратно към пещерата хода, марш! Само това ни липсваше. Леден дъжд. Помощ! Ще падна! Ще падна! Хвани се за мен! Не мога! Дундю! Помощ! Помогнете ми! Помощ! Клечо! Като че ли стана земетресение? Чии са тези пера? Да видим... Има ли някого там? Ехо! Сигурно съм сънувал. Благодарение на Шана, Люси и младши гледат уверено към бъдещето си. Но сега ги притеснява отсъствието на техните приятели, Клечо и Дундю. Дали пиратите ще открият тайната на медальоните, за да се върнат? Ще научите в следващия епизод. Гледахте епизод от анимационния сериен филм «Симба. Цар Лъв», подготвен за излъчване от екип на главна редакция Кино. Преводач – Венета Маринова. Редактор – Веселина Паршорова. Тон режисьор – Елена Симеонова. И артистите – Петя Миладинова, Даниела Горанова, Симеон Владов, Живко Джуранов, Стефан Сърчеджиев Сара.